Здравейте! Ето, че дойде ред на поредното видео, всъщност епизод 3, в което обяснявам за моите лични преживявания с болестта. Химиотерапията е един от ключовите моменти, с които всеки болен неминуемо се сблъсква. Реакцията на различните хора естествено е различна и отношението към това лечение е индивидуално. Знам, че всеки от вас би казал, най-важното е човек да се излекува и това е точно така, но неминуемо химиотерапията по някакъв начин се отразява на психиката на човека. За тези от вас, които не са точно наясно какво представлява химиотерапията, ще кажа, че това е лечение с химически вещества. Химическите вещества потискат деленето на туморните клетки и по този начин лекуват заболяването. За жалост, химиотерапията убива и здрави клетки, поради което има различни последствия от това лечение, като гадене, повръщане, косопат. Обяснено по прост начин, химиотерапията това са лекарства, които се вливат в човешкия организъм посредством системи. Тя може да продължи около 1 час или 2, а също и 48 часа. Аз лично съм преживявала и двете. Химиотерапията всъщност не е точно това, което всички сме гледали по телевизията, или моята представа за това беше една серия на Секс и града, в която Саманта седеше на един много удобен стол, завита с едно одеялце и около нея нейните приятелки четяха списания, ядяха всички сладолед и клюкараха за мъже. Това не би било възможно да се случи точно по този начин, защото още веднага, почти след като започне вливането на лекарството в организма ти, започва да ти става лошо, започва да ти се кади и въобще не ти е до твоите приятелки, камо ли клюки. Най-шокиращото обаче в химиотерапията според мен си остава падането на косата. Казвала съм и в предишни мои видеа, че за мен женствеността се крие в косата на една жена. И изведнъж се оказваш в ситуация, в която трябва да се разделиш с тази женственост, трябва за неопределен период от време просто някак да престанеш да бъдеш жена. И това, повярвайте, изобщо не е лесно. Особено за суетна жена като мен, която е свикнала що годе на някакво внимание или пък се занимава с нещо, което външния вид е от особено голямо значение. Много е важно в момента, когато разберете, че ви предстои химиотерапия, изясните си какво точно ще се случи с тялото ви, да се абстрахирате от всичко това, което казах, да превъзмогнете егото, суетата, да си кажете, че това е просто едно изпитание, през което трябва да преминете. Но не само да преминете през него, а да се опитате да съхраните и психиката си. Просто приемете, че се отказвате за определен период от време от един начин на живот в името на най-важното, а именно здравето ви. И след това нещата малко по малко ще си дойдат по стария начин. Защото в моментите, в които ти не се чувстваш добре физически, си даваш ясна сметка че нито парите, нито стотиците мъже, които се навъртат около теб, ако си жена, разбира се, са важни, когато здравето не е наред и когато ти не се чувстваш добре и не можеш да се радваш на всичко това, което имаш. Знам, че звучи като клише, но клишетата точно заради това са клишета, защото са вярни и никога не съм била по-убедена в това твърдение, че здравето е най-важно. Но няма да ви лъжа, шокът е голям. Обикновено косата започва да пада 4 седмици след първото вливане и при мен се случи точно така, точно като по часовник. Нито ден по-рано, нито ден по-късно. Аз лично си бях изчислила деня, в който това трябва да се случи. Всъщност не бях подготвена точно какво трябва да се направи и по какъв начин ще ми падне косата и както отново ще спомена Секс и града, бях гледала в сериала, че Саманта си купува машинка за за постригване на коса и по този начин си махна нейната коса, но всъщност и аз като един примерен човек отидох в магазина и си купих такава, но последствие се оказа, че изобщо не трябва, нямам нужда от нея, защото всъщност косата не се подстригва. Просто правиш ето така и тя пада, остава в ръцете ти. Цели кичури, цялата ти коса, всичко остава в ръцете ти.
за секунди. Тя не се къса, не се подстригва, просто пада. И за да разведря малко обстановката, ще кажа, че нямането на коса и изобщо окосмяване по цялото тяло има своите предимства, особено за мен, която аз бях тогава с много дълга руса коса. А русата коса, знаете, изисква много грижи, много поддръжка и съответно много финансови средства. Така че за определен период от време аз успях да спестя от поддръжката на коса. Освен това, тялото ти винаги е обезкосмено. Досадните косми просто вече ги няма. Това беше естествено в кръга на шегата, но като се замислите, реално човек трябва да може да извлича положителното от всяка една ситуация. За мен също беше много важно как изглеждат нещата отстрани. Колкото и тъпо да звучи, какво ще си помислят хората, как ще се държат с мен, защото никога не съм искал да търся съчувствие, съжаление. Това нещо е отвратително за мен. Не исках да съм от тези болни, които слагат една кърпа на главата и изкарват цялото лечение с тази кърпа, ходят по улиците и демонстративно показват, че имат проблем. Затова тук единственото решение е перуката, която обаче трябва да изглежда така, че всъщност никой да не се усъмни, че това е перука. За жалост, тези перуки са изключително скъпи, малко хора могат да си ги позволят. Щастие, аз имах този късмет благодарение на моето семейство, защото те разбраха колко важно за мен е да продължа да се чувствам комфортно и поне малко женствена, дори в тази ситуация. И в крайна сметка никой не разбра, че всъщност това е перука. Хората даже ме поздравяваха за новата ми прическа, правиха ми комплименти, колко добре изглежда. Но пък перуката има своите неудобства, особено лятото. И в едни други моменти, когато всъщност, докато се лекувате от такова сериозно заболяване, изобщо не вие и до тези други моменти. Но с това се свиква, особено когато знаеш все пак каква е крайната цел. Както казах и преди малко, колкото е абсурдно да звучи, трябва да се гледа позитивно и положително и да се търси забавната страна на всяка една ситуация винаги. Когато настройката ви е положителна, и краят ще е положителен. Просто бъдете убедени в това. Всичко е енергия. Заболяването е следствие на натрупана лоша енергия. Излекуването идва, когато добрата енергия надделее над лошата. Аз все още за себе си вярвам, че на мен не ми помогнаха химиотерапиите, лъчетерапиите. На мен ми помогна моята собствена мисъл и моята собствена убеденост, че нещата ще завършат по добрия начин и че това просто е трудност, през която по една или друга причина трябва да премина и която може би ще ме научи на нещо, както и стана в последствие. Затова не спирайте да се съмнявате в своята сила и никога не се предавайте. Страничните ефекти, които споменах в началото, гадене и повръщане, са доста неприятни. Те траят около 3-4 дни след края на вливането. Зависи вече самия организъм как приема това. Някои го приемат по-леко, някои като мен по-тежко. Знам, че тези 3-4 дни след вливането бяха пълен ад, но пък после се свестяваш някакси и нещата отново се нормализират и така до следващото вливане. Общо взето, това е моят опит с химиотерапията, съвсем директно и съвсем искрено. Не забравяйте да харесате и да споделяте това видео. Също така, ако имате някакви въпроси по темата или изобщо искате да ми кажете нещо, можете да ми пишете в Facebook профила ми, чийто линк съм дала в канала ми. Отново искрено се надявам
Искрено се надявам това видео по някакъв начин да е помогнало и да вдъхнови някой, който в момента преживява това или на който му предстои. Отново казвам, отворена съм за всякакви въпроси. До скоро!